Здравейте и добро дошли от потребители, аз съм Влади, аз съм началото, това е Master League епизод 31 и така, днес очаквам матч с Уиган, така, втори с нажденето скамейка, второто първо ще видите какво ще направя някакво, една нова, така, подредно нападателите. Кехил също ще влезе на място на Иванович, Оскар и той. И обаче през втората част и така киков, да видим как се развие. Днес ще играя цял матч, а следващия епизод чакайте отново 3 матча от Мастър Лигата. След матча ще видим и кои са те. Така. Тая камера нещо не ми е позната, но... Та обикновената камера, но нещо по-различна. Така. Първо място... нещо. А, ми хареса как са клати. Как ти да е? Така, но на уредбата ми ко са клати много гадно. Как ти да е? Сега аз ли кова да е топката? Лампард. Центриране на Франк Лампард. Там! Тук. Мата. Точка. Мата се опита ножичен удар, нещо подобно. Да. Лойбек залегна. Да не пречи на топката. Сега видим Алхапси. Избил напред. Алхапси е добър вратар, но знаете кой искам аз да взема. Касиас, който ми отказа вече. И ще го бия много. Много ще го бия, защото не иска да дойде в Челси. Сега Лойбек. Мата. Ми се получи тук и стрела. Тъч. Хубав пас на защитникът. Тъчто ви такова успешно. И аз ще кова да е сега. Днес понеделник. Утре ще качем този клип. Утре очаквайте и нов епизод на Tekkit оценяване с Ексадон Шотидет. Епизод 17. 16 е обработен. Просто днес трябва да го кача. В YouTube и в Vidbox Стефа. Сега видим. Лампард въде. Такова центрирана. Рамирес и спас такова Джей Маккартни. Тук спря и стрела, нищо това летеш право към ниския го на Алхапси. Но така, кол. Центриране, Уелбек. Това беше много яки стрел. Тупка ще боле, такова ударите в земята и сеща се така нагоре. Тупката е в земята и е, сега ще видите какво е. Аз съм много познам, защото ме кефи този стрел. Ето вижда, трябва да се така. Това е много хубав стрел. Мен много ми харесва. Сега тук по ринг бега и повтарят Челси и Уолверхемптън. 6 на 0 за сега резултата. Сеща съм на ония матч за Captain One Cup, може беше или не помня. Сега видим Лампард, много неточен пас за Дани Уелбек. Сега видим Алхапси. Давид Уис. Към Лампард. Лампард към Хуан Мата. Мата стреля. Уелбек след това не може да довърши. Имаше прекрасна възможност. Дани Уелбек, новия нападател, който си взех. Тук Мата ми го трепха в последния момент, ама жив. Така, центриране. Азарт. Сигурно съм не може да се приборжи за топката. Маккартни. Джей Маккартни. Тук сега видим Рамирес. Към Мата. Не, не стана тук центрирането на Мата. Не знам, обаче ми струва, че без тоест няма необходимата скорост. Ама в това време ще дори мисля, че би могъл, защото защита е много здрава. Промиря сега. Това финт не ми става никога, не мога да науча. Защото доста труден. Така, такова те изнъж през краката или четава, или както искате да наречете. Просто мога да направя. Някой път става, някой път не става. Мата. Към Сигурсон. Хубава топка от Мата. Сигурсон реши да стреля. Много слаб изстрел само, че. Бойс. И това е краят на първата част. 0 на 0. Така си очаквах. Защото снимах пак. Същия клип снимах. Също Уиган, обаче. Такова. Нищо ми насича играта и мадраза, ще почне клипа много
Cât se restartiera computera. Ca Sterling ne stână Hazard. Oscar, Remo de Gra, Ramirez. Mau, și că e tot trist meni, dar nu am prorbat iată. Begin second half. Така. И така начинал втората част. Лампард въде топката. Сам по фланга аз ги пресирам. Може би това ми е грешката. Трябва малко сменя тактиката, може би. Сега Кол. Губи мата, не може да въде. Сега ако не е, между другото Уиган направих от Риган една атака през второто по време. През първото по време. Сега ще ми какво ще направя второто. Мата, Лампард. Днеска много се бъркам, не знам що. Лампард от не. Мата. Ето, исках също го направя. Ама просто един път съм го правил, стана много хубаво. Така спирате и изнеш пречитава, след това пак продължавате, центрирате. Та много хубаво, обаче доста трудно се исках пак го направя, защото концентрирам и центрирането ще е хубаво, защото не знам, така съм забелязал, че винаги е хубаво центрирането и има голо положение. Ама просто много го направя. Така, кол. Центриране на нашите кол, мата! И Алхаб си на голината, почти спаси. За малко да вкарам, виждате, че по-добре заиграхме. Смите играчи. Така. Обаче тук забравих да променям на нещо. Монобал. Това е хубава стратегия, според мен. И на FIFA има, ако не се лъжа. Центриране. Уелбек! О, градан! И не! Невероятно, но това бе наистина невероятна града тук от Дани Уелбек. Стърлинг не може да разстреля. Лампард. Челси притиска своя съперник. Сега видим Оскар. Той ще стреля. И мисля, че това беше гол. Но не. Дях, това. Алхаб си да дига ръцете и си оказа, че това било аут. Сега Дани Уелбек въде топката. Уелбек. Бумо 3. Другият мод, който очаквам да излезне тук. Торес Комбеж, защото ще го залепа за вратата това. Направо буквално, защото Камдор е яко, ама не стана. Стърлинг. И страна на Рахим Стърлинг, града! Отново! Лампард от корнер. И тук топката е изчистена. Оскар. Оскар! Какъв пробив на Оскар и след това Алхаб си разочарова Оскар. Тук не можах. Много силен пас дарах. Така, Уис. Торес. Торес! Спасяване на Алхаб си. Този матч може би завършим наравно. Много гадно, но просто има вкарам гол. Не знам, нещо ми става. Торес. Лампард. Ако не му блокира. Така, Уелбек, можа да бъде. Вай, представете си да загубим. Мале, и това ще направо. Някакво. Много тъпо. Торес, ама загубим. Какво като загубим? Сега 5 минути, 2 време. Фернан Торес на фланга. Торес центрира топката. Мата, града отново. И вече са нервните гради. Не знам какво ще ги правим. Ама, развършим наравно, това го сещам, десанто няма фал и има фал в последния момент. Така, сега видим. Маккартни. Центриране е Мъщерано. То нямаше много работа изобщо през целия матч. И сега, Чех, това ще е последна атака на Челси. Не, минува на 0, можа вкарам гол. Кое се извинявам. Дрон ми е интересен, обаче. Те гърди ми сипаха изобщо атаките. Така. А, да. Ето, ще чакай забравя отново. Значи, някой от вас беше писал. Чакайте сега. Т. Power. Май се каже името на потребителя. Ти Power ли нещо. Потом се чете. Един футболист от Борусия Дортмунд да взема, беше писал. И също пробвам защитник на Арсенал, Манчестър Сити и Удинезе. Ще са следващите съперници. Три мача и след това играем цял мач също. Някакъв там е този мач, обаче май е за FA Cup. Сега ще видим.
Не, за обикновено си я закупа там. Така, защитник от Борусия Дортмунд. Остатка е. А, да, Ван Бомба взехме. Така, видим. Гръб. Така. Група. А, ето. Така, ето. Борусия Дортмунд. Мат. Някой беше. Не мога да сетя, обаче. Кой беше? Мат. Не, не. Левандовски. Не мисля, че ми ударят иначе. Оба. Сбошич, Нюзер. Трябва да погледна ново коментара и след малко ще... Оно ще... След малко ще се прокипа. След малко се върши. Да, намери го. Ето го. Мат Хумелс. Мисля, че беше. И чакай да проверя. Всеки случай в коментара. Тук клипа може малко да... Странно да стане. Да. Тук се извинявам, но... I dreamed I was missing. You were so scared.